До половина сме готови да започне невероятната еротична, така да се каже, автобитка. Ай, вие двамата познаете. Приятелю, много е так изгледам, какво гледаш? Готови ли сме за шоу? Готови ли сме за екшен? Най-красивите момичи за Антони? Шоу 2014 година, които ще обичат да се наспят. Една голяма водна битка. Вътре отново, дами и господа, представители на Зъртикар. От мястото на събитието заключили са се здраво, не смеят да отворят, а пред мен нещата стават сериозни. То много. Благодаря, че ме напръска да дойде тук. Уважаемите дами, така момичета, погрижете се за червения цвят. Там отзад, с другото, за теб имаше един обектив много отлично. Да си знаеш. Ми зависи ръцете от човека, играй човек пинг-понг. Ще ти раздадем отивите, работи и после. Гледа по ръцете, гледа по свата. Значи, ръцение на точно място да знаеш. Я чак това. Само за секунда. Дюрк, ела за малко, че има там нещо. Ева, двигателя. Младеж, ръцете ли чува другия път, а ти можеш? Я да видя как пръскаш. Аз ще да пръси курки. Ей, сега е готово на всичко. Готово е на всичко за най-готовите фанове на Турик Шоу 2014 година! Разписате ли да се сътрич? Да, разписате! Ей, сега много да се фирмали. Браво! Това по-ми харесва от вчера. Знаеш, значи, че отидеш в десетка да дам въпрос. Между другото, момичета ще да позволяват всичко. Мерове, кажи! Те държат на паните. Или шефа, защото казва шефа и вече найдете! Абе, що не викате? Абе, да му викате! Пака върчат страшни работи. Дедът ме по болечки, върчат презервативи, не видиш да бия Ферари, абе, какво повече ми голям пробник? Абе, това всичко ще весела. Защо не се погрижих на нашия определен, който ни има тук, трябваше да взима един такъв яд, защото той да ми е. Ферарите от едната страна, дамите от другата мъжета. Какво става отзад?
Мизер, готово! Взимай, браво, браво. Значи искам да ви кажа, че мога да си гледам цял ден. Имаш ли? Как и толкова абе, Дюрек, с кой ги правите? Вие какво учиташ? Ще крещу под капака. Кой си я? За до вечера. С тия работи пазват като направо куршуми. Да, я ще ги напусвам ти стели. И какво дърпа, бе? Това са нещата. Чай, сам се сетка. Целаче си е целач. Познавате? Кажи, бе. Изпарни, извиняй. Знаме, че си топ модел за 2014 в Силиконовата долина. И нещата днес ще ви имат. Айде, бе, айде. Шефът каза, че може. Ако публиката викне зиро... Още! Бате, подписани договора за уволнение. Мис Барби, кажи какво трябва да стане, за да станат нещата пред тебе. Ще те питам, лично. Бас. Аз ще гледам нещата по телевизия. Не мога да ги уреда нещата, така че ще мечтаем. И ако искаш да знаеш, па сега ще намерим снимките в интернет и ще ти кажа. Това ще ти щупи очилата, нали? Мали тия картофи пърчат много. Чакай, бате, какво да надъквам, пречат някакви си работи и се пазят. Ей, аре да викаме малко за Мис Барби! Да малко разкрие нещата, заради които е спечелила 2014 година. Още! Мис Барби! Значи, бъди благосклонна, моля ти се. Виж хората как се кефат. Ако не ще пуснат да разкъсват. Айде още малко за Мис Барби! Слабо викате! Айде компанията! Малей, събрахте се като мухир да не ти казвам на какво. Ти кажи каква е тарифата, аз мога да си я викам. Мис Барби на частна партия у нас. Май се разглеждам. Чакай, аз искам Мис Барби да покажа нещата, иначе няма да си ходим. Ей, ще спечелиш возене на Ферари. И без това се возиш. И аз ги познам всичките соки с Ферарите. Ще кажа да не те возиш. Значи, без душа си, разбираш, нямаш сърце. Айде още един опит да направя, моля ви се. Още да не стигна за Мис Барби! Мис Барби е без душа, без сърце. Тя не обича публиката на Туик Шоу 2014. А публиката толкова много вика за нея. И пак ще вика за Мис Барби. Защото е вече цялата бяло, а който носи бяло... Аз ли? Аз съм на работа. На работа не правя такива работи. Дали ще стане нещо интересно? Не. Продължаваме в същия дух. Уважаеми дами и господа, Мис Барби не се отпусна тук пред нас, явно не викате достатъчно.
И точно в този момент ще видите ли за последно, защото Стилян ми дава зор да приключваме. Благодаря ви сърдечно! Скрий нещата обратно, защото е време да ви изпратиме за аплодисменти! Дейджър шоуто от Тринасър Турик Шоу 2014 година! Благодаря ви, момичета, че бяхте с нас! Толкова красиви и невероятни! Мис Барби, вече имаш сърце!